Изискването е съгласно промените в наредба Н-18 от 26 година за регистриране и отчитане на продажби в търговските обекти чрез фискални устройства изключение от новото правило за издаване на касови бележки при продажба на билети срещу услуги, се прави в случаите, когато става въпроса за продажба на билети, карти, абонаментни карти за превоз на пътници, когато издаването им е задължително съгласно нормативен акт, както и при продажбата на билети, фишове, талони и други удостоверителни знаци за участие в хазартни игри. Билети за транспорт или участие в хазартни игри трябва да съдържат трайно вписани при отпечатването номинални стойност и да имат най-малко два защитни елемента върху хартията и припечата, както и да са отпечатани по реда на наредбата за условията и реда за отпечатване и контрол върху ценни книжа. Но сега всички търговци и институции, които продаваха билети, отпечатани по реда на наредбата за условията и реда за отпечатване и контрол върху ценни книжа, не бяха длъжни да ги регистрират и отчитат чрез фискален касов апарат. Лицата в Старозагорска област, чиято дейност е изисквала издаване на билет, са уведомени на посочените електронни адреси за кореспонденция с НАП.